Видите хора, сега идвам и слагам ги отворила на планшет и казвам, не ги отваря, ще снимам видео. И ми казва, да, добре, и после ще ги видя. И после просто заставам. Добре, сега ги отварям, не ме къпи, сега ги отварям. И сега. Пакета в пакета. Пакета. Пакета в пакета. Вей. В пакета. Памела Мартеница в пакета. А дали ти как иска? Добре, това е за как. Тук да пише по-добре. Папа, хубаво. Аз ще да ви ги покажа. Значи това е за кака. Хубаво. Става хора. Добре, малко ще поседите, сори. Такава мартиничка за кака. Такова детелинка. Забава една лястовичка да си скача. Искам да си видя моето. Моята ето я. Много е сладка. Добре. Трябва ли така да я пишат? Добре, ще ти видя един си останалото. Как искаш да разбера? Добре, следваш. Разсъждавам. Сега, значи се. Не мога да ги разбера. Това е за мама. Не същи както гледа. Това е за тати, това е за бати. Последния ще да знаете. Дори хора, такова стана видеото. Чао! Другото видео ще е чак много надалече, защото буквално аз ще снимам как правя проект. Да знам много сега пък. Приходя.